Вековно дърво близо до Офелиите. Тук наблизо е и хижата на радиото. Е, тук някаква табела има. Виж какви цветя има тук. Като се сетиш, че някъде... Ето е Панчо Томов. Да, това е Панчо Томов. Значи от 1920 година до 39-та из цяла България обикаля един полковник Димков. И успява да опише 725 горски полски цветя. И питал и подпитал разни биоколичители и събирачи на билки. А общия брой сокачи познава 250 вида, но не му е станало ясно колко процента са отровни. И това го пишеше на едно място при Момина скала по едно време. Е, тук това е. Да, а това тук е най-сетне сме при Панчо Томов. Да. Да. Е, тук е пак друго дърво. Вековно дърво. При Панчо Томов. На Витош. Някакъв вид бор. Е, тук децата си играят.